Издателите на хартиено злато трябва да държат физическо злато в резерв. Тоест, ние се доверяваме изцяло на институциите, които го поддържат, по отношение на това дали има достатъчно в резерв, колкото е издадено на хартия, а то съществува в електронни системи. Основните му форми са фьючерси, опции, така наречените борсово търгувани фондове ETF-и, има също така и неразпределени сметки и деривативи. Проблемът е, че пазар на хартиено злато е обезпечен частично с физическо злато, т.е. пазарна система с частични резерви в съотношение 1 към 1, 2 към 1, 5 към 1, а някои оценки сочат и 40 към 1, дори 100 към 1 в съотношение реално физическо злато в системата. Проблемът в период на криза е, че хартиеното злато добавя допълнителен слой на нестабилност. Ако се установи, че в Форт Нокс и в други хранилища няма реално физическо злато, то системата може